И така, започвам пак и наново. Ако вече се чуваме, дайте ми някакъв знак. Все още не виждам от тук дали има включени. Ами тази вечер ще бъде по този начин. Добър вечер на всички! Здравей, Татяна, благодаря ти за коментара. Здравейте, значи вече сме включени. Да, добре, сега искам да поканим нашата специална гостенка. Ето. И вече от нея зависи да приеме поканата. Момичета, много ви благодаря, че се включихте. Много ви благодаря за търпението. Аз също очаквам с нетърпение тази среща. Знам, че ще бъде прекрасна. Излизат ми коментарите. Виждам коментарите. Това е супер добре. Звукът не знам как е. Предполагам, че се чуваме добре. Но да, споделям, голяма подготовка беше. Така, ето, помолихме Теодора да се включи. Теди, моля те, включила. Да, тук си. Ето, този път се получи. Здравейте, добър вечер. Съжалявам за техническите неизправности, но това са рисковете на живото събитие. Винаги. Абсолютно. Но пък се радвам, че се получи. Аз ще ви помоля за извинение, ако камерата ми много се мърда, но съм през телефона този път. Таблета го оставих, явно нещо ми се е разсърдил. И така, продължаваме от тук. Теодора Василева, би ли потвърдила, виждаш ли ни добре, чуваш ли ни добре, всичко наред ли е? Виждам само себе си в момента. Но... Да, добре. Прекрасно. Моля всички да могат да потвърдят в коментар. Чуваме ли се двете? Така. Добре. Ами, започваме пък каквото стане. Да. Да. И така. Антония Димитрова, добър вечер. Много се радвам. И така, ами към всички искам да се обърна. Благодаря на тези, които потвърждават, че ни чуват. Искам да се обърна към всички с леко мое представяне. За тези, които ме познават, добър вечер, здравейте. За тези, които не ме познават, казвам се Галя Миленова, родолог и консултант. Така, да, добре, те значи се получават и тук коментарите, няма проблеми. Всичко върви наред. За тези, които не ме познавате, наистина е много импровизирано лайфа, директното, което правим, но така е, от някъде се започва. Казвам се Галя Миленова, родолог-консултант, преминала през родология, курса по родология на Академия Щастлив живот, първо ниво, и от юли месец започваме нашето второ ниво. Записах се и в изучаване на Холистичната академия, MBI програма, за което съм супер доволна, благодарна. И тук е момента да поздравя Академия Щастлив живот, госпожа Стояна Нацева, за знанията, които ни дава и как ние с нейна помощ успяваме да ги приложим за доброто на всички. Това беше от моя страна. Очаквах наистина това включване, защото Теодора е доста заед човек. Ще й дам сега възможността да се представи и огромно благодаря, Теди, ако мога така да те наричам, да се обърна към теб публично, за това, че прие моята покана. Между нас двете решихме да създадем нещо, като нарекахме го ние самите мостът между родологията и констелациите. И както обещахме на всички, които останат до края на нашето представяне, ще получите своя подарък. А това е невероятна констелация
направена от нашата Теодора Василева. Теди, давам ти думата, представи се с 2-3 думи на всички, които ни гледат. Още веднъж благодаря ви за търпението и съжалявам, че се получи от началото така. Добър вечер отново на всички и от мен едно леко извинение. Наистина понякога не знаеш кога техниката ще те предаде. Първо искам да благодаря на Галя Миленова. Галя, много ти благодаря за доверието, за поканата, за това, че реши така да направим този символичен мост, така да го кажем, между констелации и родология. Набързо ще се представя, както каза вече Галя. Казвам се Теодора Василева и за мен е удоволствие днес да съм с вас. По професия съм педагог и детски учител, от по-късен етап естествено и сертифициран констелатор, както Галя вече ви обясни, към Академия Щастлив живот с създател и ментор госпожа Стояна Нацева, на която наистина ние сме изключително благодарни. Набързо само ще кажа, че сигурно се чудите как се съчетават тези три, така да го наречем, области: педагогика, детско развитие и също така и констелациите. За мен това е абсолютно, те са тясно свързани. И само ще ви кажа, че от доста години се занимавам с деца, с тяхното развитие и имам щастието да наблюдавам как малките хора растат, как се развиват. Също така от дългогодишния ми опит в образованието ми е интересно да наблюдавам по-дълбокото разбиране в отношенията както между самите дечица, малките, така и между тях, техните семейства. И също така в работната ми среда отношенията и отношенията между моите колеги. Това ме накара да се обърна към констелациите. И констелациите всъщност ми позволяват да надникна отвъд видимото и да разбера корените на определени трудности, които се наблюдават както в отношенията между децата и родителите, така и при възрастните хора. И тези констелации всъщност ми дават инструментите да подкрепям хората в освобождаването им от стари модели и в, така да се каже, намирането на тяхното правилно място в системата. И общо взето, да не отнема много време на хората, това е, така да кажем, моята професионална насоченост за сега и съчетаването, което аз всъщност за мен е уникално между детското развитие, между педагогиката и между констелациите всъщност. Браво, благодаря, Теди. Какво повече би ни разказала така за констелациите? Аз първия път, когато се сблъсках, така да го кажа, с тази дума, дори не знаех какво означава. Би ли ни разказала какво всъщност са констелациите, откъде произлиза това нещо и по какъв начин работят тези констелации? Какво е това? Да, знаеш ли, Гале, кое ме привлече най-много към този метод? Това, че аз мога да си го обясня по абсолютно научен начин. Действително, констелациите са създадени от Бърт Хелингер още през 1952 година, но искам да кажа, че те са основани на принципа на закона на Айнщайн, както и на Нютоновия закон, за частиците и античастиците. И много хора смятат, че това са някакви магии, някаква мистика, там някакво викане на духове, а това си абсолютна квантова физика, квантова механика и математика. Това е абсолютно научен метод. И първото нещо, което искам да обясня на всички, е, че всичко, в което ние живеем, всъщност е система.
Органите ни са система, целият ни организъм е система, държавата ни е система, семейството ни е система, градът също е система, родът също е система. И в семейните констелации, когато ние слагаме заместители или фигурки, нагледено всъщност ние виждаме какво се случва. И тогава още в самия процес на констелационната сесия, чрез правилно подреждане на тези фигурки, чрез благодарност, чрез правилно произнесени фрази, чрез любов и приемане, ние всъщност нареждаме системата. И още по време, както казах, на самата констелационна сесия се протича лекуването. И всъщност констелационните практики е много интересно, че се равняват на 10 или 20 психологически практики, традиционни. И, например, ние можем да приемем конкретен човек, както и да му върнем неговите негативни модели, негативни мисли, емоции и така нататък. И това го правим онагледено. И понеже го правим онагледено, нашето подсъзнание разбира от символи. И когато го види разиграно, съзнанието го сваля от съзнанието, го сваля в подсъзнанието и ние заместваме готови наши модели с такива, каквито трябва да бъдат. И по този начин, както казах вече с закона на Айнщайн, с частиците и античастиците, по този начин, когато ние вече в нашето подсъзнание това е пренаредено, цялата действителност около нас се променя. И както казах, това не е никаква мистерия, никаква магия, това си е чиста квантова физика и всъщност са много интересни и много ефективен този метод, изключително ефективен. Ако успях така сравнително простичко и набързо да обясня нещо. Да, по много разбираем начин. Аз лично добре го разбрах. Ако искат, нека всички да оставят коментар. Наясно ли са какво е всъщност констелацията? Това си е чиста квантова физика. Ние нямаме, както и в родологията, нямаме вълшебни пръчки, нямаме магически пръчки, как да ви го кажа, не работим с... Чула съм какви ли не изрази, ама духове, ама не знам си какво. Не, няма такова нещо. Както са констелациите, квантова физика, така и родологията, тук се работи единствено и само чрез енергията. Свързване на енергията. И ето защо, може би наистина е много подходящо името, което създадахме, че това е моста между констелация и родология, защото ние родолозите работим с енергията на целият ни род. Работим с отработване, какво всъщност е родологията, в началото го споменах. Това е отработка на родовите сценарии, модели, повтарящи се събития, лекуване на болести, но не лекуване с вълшебна магическа пръчица, а лекуване чрез допира и засилване на енергията. Когато, както Теодора Василева обясни, че се свързваме чрез любов и благодарност с нашият род, точно тогава се образува така наречената магия. И за мен наистина родологията е нещо като магия, защото тя ми помогна не само да отработя повтарящи се сценарии в моя род назад в поколенията, а родологията работи с всички поколения назад, ми помогна по много такъв начин за мен самата започнах да променям живота си. Какво означава да променям живота си? Не говорим тук за някакви такива нереални истории, а говорим за начина, по който ти започваш да гледаш на всичко това, как започваш да приемаш рода, как започваш да приемаш благодарността, по какъв начин си благодарен и какво всъщност е любовта. Защото
Много хора бъркат нали, любовта с обсебване, с не знам. Любовта, това е най-светлото чувство, няма сега да говорим за нея, но точно любовта към нашите предци, това, което през каквото и да са преминали, то е било за наше добро, за нашето оцеляване, за оцеляване и спасяване на рода. И когато в момента спрем да съдим някой от поколенията, искам да кажа, ти защо не си постъпил по еди си кой начин, или ти защо си реагирал така, ето точно тук вече може да се вметне любовта, приемането и признаването. И какво друго мога да ви кажа? Теди, би ли ни обяснила как съчетаваш, ти си педагог? Ти работиш с малки деца. Какво общо намираш между твоята професия и констелациите? Али, само искам да кажа, че наистина много добре го обясни как работи родологията и действително корен резултатите, които ние искаме да постигнем с хората, на които ние помагаме, са едни и същи, т.е. да подобрим техния живот, те да започнат да имат един прекрасен, нов, самостоятелен живот, освободен от тежести, но просто инструментите са различни, иначе задачата ни и целта ни е наистина една и съща. И искам, ако така е удобно, да дам набързо един пример, тъй като тук става въпрос наистина и за деца, че наскоро майка на едно 7-годишно дете се свърза с мен с проблем, че детето е изключително агресивно в училище, също така и в къщи. Не реагира на никакви разговори, на никакви методи за възпитание. Изобщо родителите и учителите са, така да кажа, в невъзможност да се справят с детето. И след като направихме констелационна сесия с единият от родителите, в констелацията какво се разкри? Разкри се, че всъщност бащата на детето има лоша връзка със своя собствен баща, т.е. с дядото на детето. И тъй като този конфликт не е разрешен и той стои като висящ в семейната система, а децата знаем, че са най-чувствителните, най-ранимите същества и всъщност то започва несъзнателно да се идентифицира с своя собствен дядо, и тъй като този дядо е отхвърлен от самата семейна система. И то показва гняв, защото този гняв всъщност няма къде да отиде. И често децата просто крещят за внимание към някой забравен, наранен или просто отхвърлен член от рода. И след като с въпросния родител, така да го кажем, отработихме този проблем, след няколко седмици майката се свърза с мен и ми сподели, че детето вече е станало много по-спокойно, в училище се държи много по-добре и самата атмосфера в семейната среда, както между родителите, така и между детето и самите родители, значително се е подобрила, което за мен наистина беше много голяма радост това нещо да го чуя, защото всъщност, както казахме преди малко, нашата цел е да помагаме на хората да живеят един по-спокоен, щастлив и точно собствен техен живот, освободен от такива тежести и програми на миналото от рода назад всъщност. Благодаря ти, Теди. Значи точно по този начин се доближава родологията до констелациите. Както при нас всички неотработени, премълчавани истории, неотработени модели от рода назад в поколенията се проявяват в следващи поколения. Искам да го дообясня, че, например, премълчана тайна назад в поколенията, да кажем 5-6 поколение, така да добием представа, премълчана тайна
незабелязана болка, непризната болка се проявява в следващо поколение чрез симптом, който може да бъде като дете, което проговаря трудно. То чрез лоялност към неговият род, то пази тайната мълчаливо. Или пък с друг вид заболявания. Или пък всичко, което ние отричаме, всичко, което ние не сме съгласни с него, системата, както казват, не търпи празно място и тя ще се прояви в следващо поколение. Така ли да го разбирам, че абсолютно същото и в констелациите? Абсолютно, Гале, точно, абсолютно по един и същи начин действат, една и съща е, как да кажа, симптоматиката, но инструментите, с които работим, са различни. Дори аз в момента се сетих за един, тук ти докато говореше, за един интересен случай, как момиче, когато отиде на летище, има изключителен страх да се качи на самолет, страх от летение с самолет, и в констелационна сесия се оказва, че нейният дядо е загинал при самолетна катастрофа и всъщност тя от лоялност към дядо си го има този страх и след отработване, разбира се, вече всичко е наред с нея. Браво, много се радвам. Да, значи горе-долу, то не е горе-долу, то си едно и също. Това наистина е мост между родология и констелация. Просто ние прилагаме подобни, но леко различни техники, за да стигнем до самия проблем. Теди, би ли ни обяснила хората най-често с какви проблеми се обръщат към теб? Най-често проблемите са в отношенията. Да кажем, неудовлетворение в отношенията между двама партньори. Къде според теб се намира проблема? Проблема обикновено най-често е в родителите. Винаги трябва да се започне с работа с майката и с бащата. Най-често там се коренят проблемите. В партньорските отношения винаги се започва с работа с майка и с баща. Оттам е началото. Абсолютно, както и в родологията. Там, където има неотработени детско-родителски отношения, там има проблеми в семейната система, в партньорската система, мъж, жена, нали, в семейната система. След това, Теди, с какви проблеми се обръщат хората към тебе? Финанси, да речем здраве, здравословни проблеми? Да, разбира се, за финансите също. Финансите и удовлетворението от изявата в обществото, най-често това е свързано с бащата. Отново, освен ако сега тук има малко отклонение, защото всеки един проблем, всеки един симптом, той излиза наяве в самата констелационна сесия. Тоест, ние предварително можем да направим някаква хипотеза, но в развитието на самата констелация, там самият клиент усеща, там се работи с усещания, откъде точно е дошъл, от кого идва, и тогава вече ние го връщаме може да не е точно на бащата или на майката, ние го връщаме съответно на човека, от когото, така да кажем, сме го взели този симптом. И естествено има и здравословни проблеми много често, но принципът е един и същ. Слагаме го като симптом и този симптом, чрез усещанията на самия клиент, разбираме откъде идва, връщаме симптома, приемаме го, благодарим и съответно сме изключително с любов и с благодарност, и по този начин нещата се подреждат в самата система, както го обясних в началото. Абсолютно, благодаря ти. Нямам търпение да дойде момента за нашата обща констелация, защото искам да се докосна до това нещо. Аз бих помолила всички, които ни гледат в момента, ако имат някакъв въпрос, могат да зададат въпроса.
Аз виждам въпросите, излизат ми коментари. В момента да чета работа с родология и констелация. Правят чудеса. Благодаря, Татяна Маринска. Да, познавам Татяна Маринска. А, Ясно. да, надявам се някой ден, нали, така, да сме заедно в студио. А, в общите ни практики мога да кажа, че всяка една от нас има голяма отработка на дадени проблеми, като физичен, като симптом, свързан с здравето. Аз лично отработих моя седалищен нерв, за който всички, които ме познават, всички, които имат допир така на живо, нали, до мен, знаеха, че всяка година по едно и също време аз трябваше да посещавам там иглите да си ме дупчат или физиотерапевтите. Уважавам много тяхната работа и се оказа, че след като се запознах с родологията, след като започнаха да ни учат как да прилагаме практиките и как се работи с здравословен проблем, този мой проблем просто изчезна, защото се установи, че това не е мое, аз просто съм го взела и така, сега няма да ви давам всички жокери как се работи, нали, чрез нашите терапии. Някой път ще направим някоя обща терапия заедно. И така, ще се радвам, ако някой има някакъв въпрос. Теди, ако как приеха твоите близки всичкото това? Ами, трябва да ти кажа, че в началото бяха доста скептични, но напоследък, особено моят син ми казва, че аз съм станала много по-уверена, много по-харизматична. Изобщо съм се променила като цялостно в своето поведение, в държание, което много ме радва. И също така исках да кажа, че това аз също както теб отработих, си направих констелация с моя баща. И оттам мога да кажа, че страха ми към изява, това да се държа по-освободено, да имам повече доверие в себе си, значително се така подобри. Изключително много. И моите близки много го виждат това нещо. И съответно в момента бих казала, че доста ме подкрепят и се радват за моите постижения. Аз също се радвам за своите постижения. Теди, би ли споделила какво мислиш, какво смяташ върху за промяната? Ние винаги, нали, ние, които изучаваме това нещо, казваме, че да, промяната е трудна и промяната винаги започва от нас самите. Какво е мнението ти за хората, които непрекъснато търсят промяната навън? Ами, искам, нали, така да го обясня. Да. Аз ще променя света, виж ме, нали, ама аз, така, аз иначе, аз не знам си какво. Какво смяташ за промяната? Ами искам да кажа, че всички ресурси са в нас. Абсолютно всичко е в нас и започва от нас. И ето, тук пак ще направя една връзка с закона за привличането и може би за частиците и пак и за античастиците, че когато ние вътре в себе си вярваме и действително сме изключително убедени в нещо, ние това нещо го привличаме от околната среда и то се проявява в нашата околна среда със сигурност. Ако не веднага, то в някакво много близко бъдеще. Така че хората, които търсят някакво одобрение или нещо отвън, което ще им помогне, някаква външна сила, според мен това никога не може да стане. Винаги силата е в нас и всичко започва от нас самите, отвътре. Точно както аз обичам да казвам, любимото ми нещо е, че човека е просто огледало. Така ли да го разбирам? Точно така. Това, което ти виждаш в мен, това е, което ти носиш в себе си. Точно така. Ако ние излъчваме гняв, ако ние излъчваме омраза, съответно ще привличаме само хора, които са такива в нашата околна среда. Но ако ние в сърцето си имаме любов, имаме благодарност, имаме положителни емоции и съответно излъчваме това, съответно ще привличаме около нас само и такива хора и ще ги виждаме много повече да се проявяват около нас. И това вече е доказано, че съществува точно такъв феномен.
Теди, мога ли да задам още един въпрос, като например, често ли се случва в твоята практика чувствата, които носим, да са наследени, така както е в родологията? Например, как го разбирам аз? Ето, аз съм гневен, аз съм ядосан. На кого може да бъде този гняв? Да, Откъде точно съм взел така. този гняв? Каква е Да, връзката при вас с чувствата и констелациите? С чувствата абсолютно има голяма връзка, но просто, както казах преди малко, ние можем да направим една хипотеза в началото, но симптома откъде идва и от кого сме го взели, всичко това излиза в процеса на самата констелация. Там се случват, така да го кажем в кавички, цялата магия. Тогава се вижда. Защото така предварително, аз пак казвам, ние, нали, не сме нито гледачки, нито баячки. Да, Всичко това да. е Да, процес, често който... хората търсят така врачки, баячки и не знам си там още какво, пък всъщност всички кодове, всичкото ДНК, всичката цялата информация е закодирана вътре в теб самия. И Точно стига да така, искаш, можеш да я отключиш. да, А, ние получаваме 23 хромозома, както всички знаят, от майката и 23 хромозома от бащата, още при самото зачеване. И по ДНК ние получаваме абсолютно цялата информация от цялата родова система назад. Така че да, всичко е в нас. да, точно така, Теди. А какво би споделила, например, за, както ние в родологията, не всичко са негативни сценарии, не всичко са негативни програми. Какво би ни споделила относно констелациите за добиване на ресурса от родовата система? Например, давам пример, моят дядо е бил много богат човек или моят дядо е бил голям талант, музикант, там каквото и да е. Как мога в себе си аз да засиля този ресурс? Защото аз го имам като ДНК. Точно така, Гале. Ами сега ще ти отговоря. Например, идва някой, който казва, че има проблем с финансите, с симптом с липса на пари. Винаги в самата констелационна сесия, по принцип само да кажа, че във всеки род ние знаем, че има абсолютно всичко. Има и богати хора, имало е бедност, имало е абсолютно всичко. Имало е във всеки един род проява на, как да кажа, във всички едни професии, които бихме искали, или някакво изобилие, което искаме да придобием. И когато този човек дойде с такъв проблем, ние винаги можем чрез визуализация да си представим богат човек от нашия род, който е бил наистина много богат, и да поискаме от този човек да ни благослови за изобилие, за финансови средства, за цялата благодат, която изобщо можем да си представим. Така че има такива техники, има най-различни приеми, с които можем да си служим в констелациите. Както и да, в родологията много се доближаваме. Това е цялата истина, че всичко е вътре в нас, всичко е енергия, всичко е квантова физика, тук няма магически пръчки. Теди, би ли споделила, например, къде най-често се крият, да кажем, финансите? Хайде, приемаме за финанси като пример. Къде най-често се крие проблема? Имам пари, но не ги задържам достатъчно дълго. Да. Или това са, вече тук навлизаме в нещо като ограничаващи вярвания? Така, пак казвам, че всичко излиза по време на констелационната сесия, но много често се случва. По принцип, когато, давам пример, в миналите времена, когато хората са имали, да кажем, много земи, много имоти, животни и така нататък, но тази въпросната там система или каквото е било, ги взима на човека, си ги присвоява. И този човек започва да живее с вярването, че не е безопасно
да има много пари и че всичките пари, които има, той трябва бързо да ги изхарчи, за да не му ги вземат. И съответно, в следващите поколения, примерно неговия внук, има такъв симптом при него и внукът дори да има много пари да печели, той няма да може да ги задържи, защото от лоялност, естествено несъзнателно, той не го осъзнава това нещо, гледа да ги изхарчи, за да някой да не му ги отнеме. Нали? Това е много интересно. Придобил е чувството за страх, за задържане чрез лоялност и несъзнателно. Той несъзнателно придобива това чувство. Точно така. Теди, би ли ни обяснила нещо повече, например, за осиновените деца? Какво е, искам да кажа, при тях, нали, аз много често съм имала случаи, казват ми, аз съм осиновен, не познавам майка ми и баща ми. Тук за какво може да става въпрос? Във връзка с точно наследените чувства, вярвания, ДНК-то. Винаги казват, че по принцип осиновените деца са благословени от 4 рода. Да. Двата рода, от които са му кръвните родове и двата рода, които са осиновителите. И по принцип там вече може да се придобият симптоми от много повече страни. И значи, с две думи, там може да се използват ресурсите на 4 рода, а не на 2. Точно така и затова казвам, че тези деца даже са благословени, защото имат 2 пъти повече ресурси, отколкото другите. Да, въпросът е само да се разбере и да се приеме. Какво би ни обяснила като, например, пък положителни сценарии? Аз, например, давам пример. На едно дете през целият му живот, там докато е било малко, му е говорено, ти си прекрасно дете, ти можеш, Това нещо как се отразява след това в живота на децата? Винаги първо ограничаващите вярвания и всичко негативно, абсолютно всичко всъщност положително, негативно няма значение, то тръгва от детските ни години, от детството. Когато на едно дете съм повтаряли, че то не става, че то не може, естествено, че това ще се прояви в целия му живот. То винаги ще има така наречения ще има комплекс за малоценност. А когато на едно дете му казват, че то е най-хубавото, най-великото, че то ще успее, че той ще стане, примерно, велик музикант или велик художник или велик писател, това дете ще придобие наистина тези качества и ще стане наистина такъв човек. Просто увереността... Извинявай, малко се размина гласа, извинявам се. Да, Гали, да. Би ли ни обяснила нещо повече за моделите, които спазваме ние, когато сме били деца и сега пък нашите деца? Какво означава модел? Модел на поведение, това може, естествено, пак го взимаме от родовата система назад. Значи аз го разбирам като, например, модел за мен е, майка ми и баща ми са били супер щастливи, нали, аз това съм го взела като модел и продължавам да следвам този модел, или как в констелацията как се вижда? По принцип във всички нас се отразява модела, който сме виждали от майка ни, от баща ни. Това неминуемо няма как да ни се отрази. Но и още един въпрос така ми излиза, Теди, на момента. Малко между другото си чувам гласовете, като че аз не желая да те прекъсвам, но сякаш се преплита гласа. Добре, съжалявам, ако така се получава. Кажете да или не. Преплита ли се гласа или не? Добре. Теди, какво би ни отговорила на въпроса, защото аз за себе си на 100% съм убедена, на 1000% вече знам и съм сигурна, че чувствата ги наследяваме 90% от майката. И бащата отговаря за външният ни свят, за социума, изобщо въобще финансите, външния свят. Искам да кажа, че ако един човек в зряла възраст
се държи все още като малко дете. Сега няма да навлизаме в детските позиции, те са доста така обширни, може да се говори много по темата. Ако един човек непрекъснато в себе си има страх, гняв, раздразнителност, постоянно вижда света черен, вечно е недоволен, вечно някой друг му е виновен, тези чувства, знам на 100% от науката, че това е наследено от майката. Как може чрез констелация да се установи и да се върне това чувство? Ами в самата констелационна сесия, Гале, когато се работи, нали, има няколко вида констелации. Може да са с заместници, може и да са с фигурки. Но да кажем, когато са с фигурки, клиента влиза в констелационната сесия, чрез неговите собствени усещания, той разбира, ние го водим естествено като констелатори, той разбира от кого е това чувство, откъде е този симптом и съответно ние го връщаме на човека, от когото е дошъл този симптом. Пак казвам, чрез приемане, любов и благодарност и чрез правилно изречени фрази. Благодаря ти, Теди. Сега ще имаме възможността да си направим една кратка такава констелация, която няма, нали, да има, тя ще бъде обща. Нямам търпение, честно, сериозно ти казвам, нямам търпение. Пък ми се иска, нали, така още да си поговорим, знам с какво време разполагаме. Благодаря ти за приемането на поканата, знам какво ти е, как ти е времето подготвено. Бих помолила така всички, ако имат някакви въпроси или ако темата се струва интересна, ще изчезнат коментарите, нека да зададат въпросите си, може да има отговор на тях или пък харесва ли им темата като тема. И ако желаят, нали така, вече може да преминем към по-заключителната част за констелацията. Искам само да напомня на всички, които сега ни гледат, че ние след това нещо ще се сподели пак, нали, той няма да се загуби в пространството, защото е създадено и няма как да изчезне от пространството. Всеки, който има нужда, всеки, който иска, може да се обърне. Аз ще ви прикача линк към страницата на Теодора Василева, към нейния профил. Всеки, който иска малко повече информация, може да се свърже с нея. Винаги първоначалните консултации са така запознаване, обясняване какво всъщност е това. И мога да потвърдя, че всички ние, родолози, констелатори, всички, които се занимават с този вид терапии, наистина от самото начало се преценява и се казва на човека: нямам вълшебна пръчка, предполагам, че по същия начин, Теди, ти, нали, работиш с твоите доверители. Нямам вълшебна пръчка, но това, което зависи от мен, аз ще го направя. Останалото зависи от теб. Но всичко, отново казвам, всички ресурси са в нас и всичко зависи от нас. Ние не трябва да чакаме нищо отвън. Не трябва да търсим някакви вълшебни пръчици, както ти каза. Тоест, цялата сила и цялата способност да се справим с всичко е вътре в нас отново. Абсолютно, Теди. Смяташ ли, че хората все повече ще започват, нали, да се обръщат към нас като родолози, констелатори, защото напоследък доверителите, с които пък аз работя, някак се изпитват като неудобство, ма как, нали, ще потърся такъв вид терапия, а пък всъщност всичко се крие вътре в тях, в рода назад, във връщане на там практиките, които използваме, и след това, когато вече всички са супер доволни и благодарни и щастливи, някак си гледат по малко по-различен начин на този вид наука. Наистина родологията е по-нова наука, констелациите съществуват от, ти сама го каза, от кога. И както точно основателя на констелациите казва, минимум 100 часа работа, нали така? Най-малко 100 часа работа с майката, най-вече. Да. Да. Искам да кажа 100 часа работа на самия човек с майка си. Не, че 100 часа работа човек трябва да има с един констелатор или един разбира се, да. терапевт.
Можеш ли да потвърдиш или някак си можеш ли да ни разкажеш само с една констелация, само веднъж, с една терапия, до какво довеждаш човека? Искам да кажа, човека идва в дадено състояние, нали, оплакване, било здравословно, било финансово, било отношения. Само с една констелация, как излиза този човек? Искам да кажа, че тази психотерапия е изключително ефективна и не знам дали го споменах преди малко, че се равнява на 10 или 20 традиционни психологически сесии. И човекът, който идва с някакъв даден проблем, след когато всичко се освободи от него, след като преподредим системата, след като върнем всичко с любов, с приемане, с благодарност, този човек излиза с такава лекота и след 21 дена, защото при констелациите това е много важно, 21 дена е необходимо на тази информация от съзнанието да слезе в подсъзнанието и това се усеща най-вече след 21 дена при човека и всичко в неговия живот започва да се подрежда като с магическа пръчка. Просто и финансите, и отношенията му се оправят. Всичко, той е като една система, то е свързано. Да, така, абсолютно, както в родологията. Чрез само една практика, която прилагаме, човека след това е съвсем, даже тук забелязвам, вече виждам, нали, хора, които са се включили, с които сме работили заедно, правили сме такъв вид терапии, могат да го потвърдят. Наистина, човек само след една терапия просто излиза като прероден. Аз самата в самото начало не, че не вярвах на това, а просто си казвах, няма как, нали, чрез една такава терапия, чрез свързване с целият ми род, знам си рода, знам откъде излизам, знам откъде идвам, а всъщност ти знаеш и познаваш само това, което си виждал, чувал, без изобщо да се замисляш за поколенията назад. По какъв начин тези, както аз много обичам да ги наричам, тази войска от 126 души винаги е зад гърба ти и по какъв начин ти можеш да се свържеш с нея. И всъщност ние имаме голяма изгода, ако мога така да употребя тази дума, имаме голяма изгода да имаме хубава връзка с нашия род, защото колкото по-хубава връзка, колкото по-положителна ни е връзката с рода, толкова по-голяма помощ и по-голяма подкрепа ще получаваме от всички, които са назад зад нас. Абсолютно. Въпреки, че тук не става въпрос, ама аз, нали, не се разбирам с майка ми, с баща ми, не одобрявам. Тук не говорим за това. Ти дори да нямаш жив контакт, да нямаш контакт с майка, баща, обиден си им, сърди си им, просто говорим за освобождаване от обидата, приемане и благодарност. И всеки по своя път, както обичаме да казваме, аз съм си аз, ти, всеки по своя път. Въпросът е, че енергийно да се свържем с рода. Много хора, така като се обръщат към мен, ми казват, ама аз как да простя примерно на майка ми, че е дала земите на еди си кой, на еди си не знам си какво там, подобни такива истории. Казвам, тук не става въпрос, че трябва, примерно, или майка ми ме е обидила. Не говорим тук, че трябва да простиш, че трябва да говориш с майка ти и вече всичко да бъде наред. Ние не говорим за физическия контакт. Ние говорим за енергийния контакт. Освободи се, приеми и бъди благодарен. Защото ако не беше майка ти, баща ти, целият ти род, българина винаги знае и чували сме израза до 9-то коляно и назад. Какво иска да каже това? Точно така. До 9-то коляно и още по-назад от 9-то коляно всички са в наша подкрепа, въпреки физическите, нали, въпреки взаимоотношенията, енергийно всички са в наша подкрепа. От нас само е нужно да се освободим, да благодарим и да приемем с любов и благодарност. И така бих призовала да допълниш, ако имаш още нещо да допълниш. Бих призовала всички да зададат някакъв техен въпрос, за да знам дали имат вече голямото желание да се включим в нашата констелация на живо.
Само последно да допълня, че факта, че сме живи, че сме тук и че сме оцеляли, само това е достатъчно да сме благодарни на нашите родители и това е абсолютно доказателство, че те са си свършили работата. Да, и че ние сме на правилното място в системата, искам да кажа. Системата никога не остава празна, така че хора, замислете се. Ако имате някакъв симптом здравословен, ако имате някакъв симптом в отношения, финанси, няма значение в коя сфера, задайте си въпроса сами на себе си. Доколко аз съм доволен от живота, който водя? Защото всеки човек разбира думата щастие, щастлив живот по различен начин. Аз го разбирам по един, ти го разбираш по друг и така. Доколко и кого обвинявам за всичко това? Кой на мен ми е виновен, че аз имам този живот? Единственото, което вече по-насериозно може да се потърси е това. От кого аз съм наследил тази негативна програма, примерно да се развеждам често, да нямам винаги пари, да губя пари, да имам това заболяване. От кого? Ето тук вече говорим за сериозните неща и за нашите практики. Без да упрекваме, без да осъждаме, без да критикуваме, приемаме, признаваме и се започва терапията. И така, след първа терапия, да, Семенов, имат голямо положително въздействие. Да, благодаря, Денка Ангелова, благодаря ти. Това беше общо взето, че всеки симптом, всеки проблем в нашия живот, на 90% ние сме го придобили от лоялност към нашата родова система, за което само можем да сме благодарни, че сме тук и сега. И вече съществуват техники и практики, чрез които можем да върнем това нещо, да се освободим от този негативен сценарий. Честа смърт в поколенията, във всяко поколение, загуба на деца, чести аборти. Между другото, Теди, тук ми възниква въпроса, какво би споменала ти за неродените деца? Неродените деца, те не изчезват просто така. Трябва да кажа, че следващите родени, които са в семейството, могат много често да придобият такива качества, които са на тези неродените. И за тях в констелациите се пишат такива писма, специални писма, терапевтични. Също така изпращаме ги с ангелски асансьор и така нататък. Но много често то трябва да се отработят, защото, примерно, ако дадено дете не може да се установи, да кажем, професията, днес иска да бъде шивачка, утре иска да бъде певица, от други ден иска да бъде танцорка, това означава, че това може да са такива качества на предишни деца неродени, които са направени, изчезнали чрез аборт. И да, така се по този начин. Както е и в родологията, нали, то всичко е свързано, това е една обща наука. Значи човек, който има усещането, че не живея моя живот, сякаш две личности има в мен, сякаш днеска искам да съм едно, утре искам да бъда друго. Просто това са, ето, защото много хора ми казват, нямам как да питам поколенията назад, дали преди мен е имало, да кажем, абортирани деца. Нали, неродени души, както ние му казваме, неродени деца. Дори да не познаваме никой от родовата система. Винаги не е необходимо да познаваме някой от родовата система, защото просто самия човек, самата личност го изразява чрез собствените си действия. Точно така. Ние вече казахме, че ние имаме цялата информация, която носим в нас от поколенията назад, в нашото ДНК. Още чрез тези 23 хромозома от майката и 23 от бащата, ние автоматично получаваме цялата информация, която идва от нашия род. Добре, Тедия, какво би ни споменала като професионалист, например, за човек, който е в постоянна, да кажем, често съм срещала хора, които са в постоянна критика. Значи, каквото и да видят, каквото и да чуят, първо забелязват негативното
така да го нарека, лошото, нали, нещо, Да. поправяте, коригирате. Какви могат да бъдат травмите в такъв вид човек? По принцип това е типичната, както знаем от триъгълника на Картман, жертва, човека жертва, който постоянно се оплаква и не иска да поеме отговорност и търси непрекъснато, че някой друг му е виновен за състоянието, за всички негативи в неговия живот, но това пак идва от детските години, отново от отношението на самите родители към него, от отношението, от модела, който той е видял между самите родители. Естествено. Значи можем да обобщим, че тези по-критичните хора, които са, нали, не казваме на 100%, искам да кажа, че по-критичните хора, по-недоволните хора са точно хората, които имат най-много нужда от подкрепа, защото те в детските си години, в детско-родителските си отношения са били лишени точно от това нещо. И в момента търсят нещо като одобрение, ако мога така да го кажа. Точно така, да. Точно така. Да. Те са били лишени от тези похвали, от одобрението на майката и на бащата и всъщност те имат незадоволени базови инстинкти, които са още от детството. Какъв съвет би дала ти на такъв вид хора, изобщо въобще по принцип на хората като цяло, специално за базовите инстинкти на човека? Кой е необходимо да задоволява базовите инстинкти? Абсолютно пак стигаме до това, че всичко е вътре в нас. Ние трябва да поемем цялата отговорност за нашия живот и за това, което ни се случва в живота. И ако действително имаме такива модели, такива симптоми, с които сме объркани, не можем да се справим, има терапевти и има вече такива консултанти, хора, които професионалисти, към които, нали, човек може да се обърне. Точно това така. Много се радвам. Теди, аз дори нямам представа как сме с времето. Изобщо толкова много ми беше интересно. Изгубих представа за времето. Надявам се на всички, така, ако искат да споделят в коментар, доколко им е интересно. И от теб зависи как ще ни подготвиш да навлезем в практиката. Т.е. в вид констелация. Въпреки всичко бих те помолила, ако имаш нещо, което да допълниш, като... да знам какво да кажа, като всъщност за всеки един проблем на човека има решение. И решението много често, на 100% дори бих казала, се крие вътре в нас, докато хората започват да търсят отговора и решението навън. Не, решението е вътре в самите нас. Много ми е интересно, супер сте, много ви благодаря на всичките, защото на мен самата толкова ми е интересно, че изгубих представа, изобщо не знам, пък знам с какво, нали, време така много професионално. Благодаря на всички. Знам Теодора какво време ни е отделила и знам, че е много ангажиран човек. Благодаря ти, Теди, още веднъж. Готови ли сте да преминем към жива констелация? Аз да. Добре, така, искам да се обърна от това. Коментари, защото не знам при теб дали излизат, при мен излизат коментари. Антония Димитрова ми е последен коментар, много професионално. Благодаря ти, Антония. Благодарим наистина, да. Да, и ако сте готови давайте, започнаха да идват коментарите. Да, готова. Окей. Теди, оставям изцяло на теб да видя как ще ни поведеш. Много ми е интересно, защото за първи път ще се докосна до констелация на живо. Така, искам първо да се обърна към всички, че сега ще направим едно вътрешно преживяване и то е вдъхновено от метода на семейните констелации, но ще го направим по един достъпен начин, чрез вашето въображение.
И аз ще ви помагам, ще ти помогна на всеки един от вас да чуеш различни вътрешни гласове, може би познати, а може би не чак толкова познати. И сега ще помоля всеки един от вас да си затвори очите, да седне удобно, да се облегне и да се отпусне колкото е възможно. И така, поемете си въздух, вдишай и издишай. И още веднъж. Вдишай и издишай. Представи си, че се намираш в една голяма и тиха зала. И тази зала е твоята вътрешна сцена. И тук ще се срещнеш с различните части от себе си. И сега се задай въпроса: по коя тема искам да получа яснота в момента? Това може да бъде просто да остана ли на тази работа? Да кажа ли нещо, което отдавна задържам в себе си? Готов ли съм за промяна? Каквото и да е, какъвто и да е този въпрос, остави темата да изплува. Не мисли много. И сега покани първият вътрешен глас. Това е гласът на желанието за промяна. Представи си, че срещу теб има 4 стола. И той сяда на първия стол. Как изглежда? Какво е изражението му? Какво казва той? Позволи му да говори. Например, искам да... Довършете си мисълта. Чувствам, че е време за... За какво? Вие си го изберете. Вярвам, че мога... Какво? Вие си го изберете. И останете така. И сега покани вторият глас. Това е гласът на страха. Той също има какво да ти каже. Може би е по-свит, по-тих, по-наблюдателен. Как изглежда страхът ти, когато седне на своя стол? Какво ти казва? Например, ами ако вие си го довършете, какво е за вас? Това е опасно. По-добре изчакай още. Позволи му да бъде чут. Не бързай. И сега на третият стол сяда гласът, който те подкрепя. Този, който вярва в теб.
Той носи топлина, вътрешна сила. Погледни го. Как изглежда той? Какво излъчва? Какви думи ти нашепва? Може би ти казва: ти можеш. Вече си преминал през още по-трудни неща. Носи ти опората. Почувствай го. Усети го. И сега на четвъртият стол е наблюдателят. Това е онази част от теб, която не взима страна, само наблюдава. Гледа всичко отгоре с яснота и любопитство. И може би ти казва: виждам как всяка част иска най-доброто. Никой не ти е враг. Всички гласове заслужават уважение. Остани така и просто чувствай. И сега си представи, че се връщаш в центъра на сцената, на твоята сцена. Стоиш прав и гледаш 4 стола. Всички части вече са ти говорили. Задай си тихо въпроса: какво ново разбрах? Коя част искам да слушам повече? Какво е нужно на всички гласове, за да се почувстват чути? И остани така. И сега поеми дълбоко въздух, дишай и издишай. И още веднъж. Дишай и издишай. И благодари в този момент на вътрешната си сцена. Може да се връщаш винаги тук, когато имаш нужда. И сега, когато си готов, върни се тук и сега и отвори очи. Надявам се, че тази вътрешна среща ви е дала нещо и който има желание, може да се запише какво е преживял, какво е осъзнал в този момент. И може да напишете, моля, в коментар, ако някой има желание, дали нещо, което иска да сподели, което е почувствал в тази практика. И ако усетихте неяснота, ако усетихте някаква съпротива или някакъв вътрешен конфликт, може би това е знак, че вие
наистина имате нещо, което е нужно да го отработите. И аз и моята колежка Галя Миленова сме готови винаги да бъдем на ваше разположение и да ви помогнем с каквото, от каквото, разбирате се, имате нужда. Мога да кажа само вау! Теди, за мен специално се получи много добре практиката. Видях си страха, чух много добре какво ми каза и сега ще си ги запиша нещата на лист, защото знам, че това са много важни неща. И да, призовавам всички, ако желаят да споменат в коментар дали се получи този вид констелация. Все пак това е обща констелация, но всеки работи сам със себе си. Какво почувствахте? И както казва Теодора Василева, много е важно да се запишат усещанията, защото това са нашите вътрешни отговори. Ако успеем да запишем какво са ни казали нашия страх, нашата изява, нашият наблюдател, това за нас ще бъде един голям плюс, защото въпреки всичко, ние можем да се доверим изцяло на тези неща, на думите, които сме чули и това нещо може да се отработи. Това е, мили, драги, всички наши, как да го кажа, зрители, всички, които ни познават, всички, които не ни познават. Много благодаря, че бяхме заедно. Прикачвам линк към страницата на Теодора. Страницата е Родът БГ. Това е група, това е затворена група. Има много полезна информация, който иска, нали, ще се включи. За лични консултации към нейния профил прикачвам линк. И вече, който иска консултация с родолог, може да се обърне към мен, както и тук наблюдавам супер много родолози. Всички сме заедно, всички сме едно и всички искаме колкото се може да дадем повече любов и разбиране. Това е, дано да сме ви били полезни, дано да ви е било приятно. Още веднъж се извинявам за първоначалната техническа неизправност, но пък беше много забавно. Да, и благодаря на всички наистина за търпението, на тебе, Галя, също за поканата, за всичко и на всички хора, които всъщност тук сме в една така обща хубава енергия. Благодаря и аз от мое име, от името на всички. Ти благодаря, Теди, за участието, благодаря ти за времето. И наистина за мен беше чест и удоволствие да бъда заедно с един завършил констелатор и педагог. Искам да кажа и аз нещо, че за мен също беше чест да работя с родолог, с родов консултант, защото това винаги е ръка за ръка. Двете неща вървят заедно, като символичен мост. Абсолютно, абсолютно. Да. Благодаря на всички, които останахте с нас до край. Това е. До нови срещи. Очаквам вашите коментари. Аз ще се заема да прикача линковете на Теодора Василева. И така, бъдете живи, здрави и благословени. Успешна нова седмица. И както Стояна казва, това, което носим в себе си, това даваме навън. Така че бъдете благословени. Чао, обичам ви. Чао, чао.